Представете си едно малко момиче от един малък град, което още преди да навърши 15 години става световно известна звезда. Здравейте, аз съм Милена Балева, а вие сте с моят канал Вкусът на легендите и днес ще ви разходя из историята на Мили Боби Браун. От първите стъпки пред камера, през безсънните нощи и хилядите откази, тя не спира да преследва своята мечта, докато един ден не създава икона на сцената, а именно нейния образ в Stranger Things. А докато ви разказвам историята й, в кухнята ми започва да ухае на нещо много любимо за нея, а именно морковената й торта, която по-късно в епизода ще приготвим заедно. Да започваме. And the winner is... The 11 amongst 10s, Millie Bobby Brown for Stranger Things! Millie Bobby Brown! And the best performance in the show is Millie Bobby Brown, Stranger Things. Годината е 2004. Мястото е малкото градче Марбея. Денят е 19 февруари. И в семейството на семейство Браун се ражда четвъртото им дете. Те имат един по-голям син и две дъщери. Ражда се Мили Боби Браун. Нашата героиня се появява на бял свят с частична загуба на слуха в едното си ухо, което за съжаление в годините прераства в пълна загуба на слуха в това ухо. И така тя се научава да играе, да пее, без да чува изцяло себе си. Но въпреки всичко, до нея тя има много подкрепещо семейство. В лицето на родителите си, на брат си, на сестрите си, които правят всичко възможно да й помогнат да сбъдне своята детска мечта, а именно да стане актриса. И така нейните родители през 2008 година се местят в Англия. Последствие цялото семейство през 2011 отива в Флорида с идеята Мили да започне курсове по актьорско майсторство, така че да усъвършенства себе си. Малко по-късно един така топ агент от Холивуд я забелязва и казва на родителите й: знаете ли, че вашата дъщеря притежава инстинкти, които не се научават. Те се носят в себе си. Така се раждаш. И те решават да продадат всичко във Флорида и да поемат риска и да се преместят в Лос-Анджелис. Цялото семейство отива в LA. И през 2013 година Мили получава първата си роля, а именно малката Алиса в Once Upon a Time in Wonderland. Цялото семейство е в еуфория. Мили е много щастлива. Счита, че това е ролята, с която тя ще пробие в света на киното. За съжаление, картинката не е точно такава. През 2014 тя поема една роля в филма Натрапници и после има две малки роли в Модерно семейство и Анатомията на Грей. За съжаление, тези роли не могат да подсигурят разходите, които прави семейството, за да може да живее там и съответно Мили да може да се развива. И така майката и бащата взимат решение да се върнат обратно всички в Англия. Връщайки се в Англия обаче, Мили получава предложение да се яви на кастинг за роля в един сериал, фантастичен сериал по Netflix. И тя решава да пробва. Братята Дъфър, които са режисьори на сериала, изпращат сценарий, по който искат от нея да подготви видео, в което видео те й казват: моля те, искаме да изразиш вътрешното си състояние в това видео. Тя в момента е в депресия, тъй като не се чувства осъществена, не се чувства оценена. И те я молят тя да покаже действително това, което е в момента на сърце. Мили сяда и записва видеото, което е много искрено и много лично.
по сценария, който е изпратен. Всъщност този сценарий няма нищо общо с сценария на сериала. Умишлено го правят, тъй като искат сценария на сериала да остане все пак в тайна от общността. Мили прави видеото и го изпраща. Братята Дъфър са впечатлени от нея. Обаждат ѝ се почти веднага и казват, че е одобрена за едната от ролите в този сериал. Тя дори не знае за какво точно кандидатство. В момента, в който разбира, че получава всъщност ролята на една от така централните героини, а именно Илевън, тя разбира, че трябва да подстриже косата си почти до кожа. Но това не я притеснява по никакъв начин. Тя казва, аз ще дам всичко от себе си, за да мога да изиграя ролята на моята героиня по най-перфектният начин. Не само, че постригва косата си, а тя го прави, заснемайки видео, показвайки на света, че не е необходимо да е с дълга коса, за да бъде много добра на екрана. Маха косата си, качва видеото в социалните мрежи и това видео става вайрал. Тя започва да събира последователи от цял свят. Всъщност Мили и към момента в Инстаграм има над 70 милиона последователи. В TikTok са също горе-долу толкова. Причината да има толкова много последователи е, че тя представя в социалните мрежи не само рекламите, на които тя е рекламно лице. Тя е рекламно лице на Calvin Klein, на Pandora и на много други известни марки. Не само, че показва какво прави на сцената, но тя показва и живота си. Тя всъщност кара феновете й да станат част от нейното ежедневие, да станат съпричастни. Освен всичко, тя не мълчи за доста социални въпроси и изказва мнението си свободно, именно чрез социалните мрежи. Всъщност, Мили, отвъд актьорската професия, създава и своя козметична линия, която се казва Florence by Mills. Всъщност е кръстена на нейната баба, която се казва Флоренс и също е актриса. Успоредно с заснемането на сериала, който е 5 сезона, всъщност 5-тият сезон излезна миналата година, тя се снима в няколко други касови продукции. През 2019 и 2022 година тя се снима в Годзила. Първата част и Годзила втората част. За първата част тя получава хонорар от $1 милион, за втората част $3 милиона. Също така през 2020 година тя се среща на снимачната площадка не с кой да е, ами с Супермен, с Хенри Кавил. И с него заснемат 2 части от филма Енола Холмс. Тя играе ролята на малката сестричка на Шерлок Холмс, а Хенри Кавил всъщност е Шерлок Холмс във филма. И така се заражда тяхното приятелство, което датира и до ден днешен. Третата част на филма, между другото, се очаква да излезне тази година, но Хенри Кавил не е част от него, тъй като той заснима в този момент Шотландски боец. Мили в годините получава много пъти откази. Явява се на кастинги за много и най-различни роли, включително в Game of Thrones и във филма Логан през 2017 година. За съжаление не бива избрана за нито една от тези роли. През 2018 година тя става част от историята на УНИЦЕФ, като е пратеник на добрата воля на фонда на ООН за защита правата на децата. В същата тази година тя влиза в списъка на списание Time за 100 най-влиятелни личности. Всъщност тя притежава рекорда, ако мога да го нарека, да бъде най-малката като години личност, която е включена в този списък. За Stranger Things тя получава хонорар от по $350,000 на епизод,
което всъщност я поставя на второ място след Уинона Райдър, която също участва в този сериал. Мили е номинирана за награда Еми, именно за ролята си на Илевън. Също така получава награда от гилдията на актьорите, отново за същата тази роля. Мили е носител и на приза на филмовите награди на MTV и за нея това са много важни признания. Признания за това, че нейните усилия и мечтата й са постигнати под някаква форма. От филма Stranger Things, т.е. сериала Stranger Things, тя създава няколко приятелства. А последното, което създава, всъщност е с човек, който влиза в 4 и 5 сезон на сериала, а именно това е прекрасния Джейми Кембъл Бауър, с който на снимачната площадка са абсолютните противоположности. Той е злодея, тя е добрата. Но в живота са много близки приятели, които говорят с така много хубави и мили думи един за друг във всяко едно от интервютата и в социалните си мрежи. Също така става много близка приятелка с Сейди Синг и с Ноа Шнап. С Ноа Шнап даже имат така лека заигравка по време на снимките на сериала, че ако до 40 годишна възраст не са се оженили един или другия, в крайна сметка ще се вземат с двамата. Това така и не става, защото нашата героиня през 2021 година открива любовта. И не в кой и да е, а в очите на прекрасният син на още по-прекрасният Джон Бон Джови, а именно Джейк Бон Джови. Те се запознават в Инстаграм, започват да си разменят съобщения първите 2-3 месеца чисто приятелски, след което взаимоотношенията им прерастват в романтични такива. И през май месец 2024 година те се женят, а миналата година взимат решение и осиновяват едно малко момиченце. И така семейството им става пълно. За Мили семейството е много важно нещо, тъй като нейните родители са й дали една много здрава основа и са й показали, че ако семейството е близко до нея, тя може да постигне всичко в живота. И така, нашата сладка героиня, отвъд сцената, отвъд ролите, за съжаление, преживява и доста така депресивни състояния. Тъй като, както самата тя разказва, докато е на около 10 годишна възраст, някак си не усеща славата. За нея медиите, интервютата, всичкото това е игра. Но ставайки вече на около 15 години, започва да усеща тежестта на славата. Започва да изпада в депресивни състояния. Освен това, преживява много тежки паникатаки. И с целият този стрес, до нея, разбира се, семейството й, но тя се опитва да преодолее, взимайки си така нареченото терапевтично куче, а именно пуделът и Уини, което много й помага. Тя е много голям фен на Дрейк и също така, всъщност, обича много шоколад. Най-любимия е Нутела. А вафлите Его, които така се лансират по време на сериала, не са и от най-любимите. Но както ви казах и в началото на нашето видео, днес ще приготвим любимата й морковена торта. И затова ви предлагам да дойдете с мен в кухнята ми, да видите какво обича да яде Мили Боби Браун. Заповядайте с мен. Здравейте и добре дошли в моята кухня. Днес ще ви покажа рецептата за морковена торта на Мили. За нея ще са ни необходими 4 яйца, които ще разбием с 100 грама бяла захар и 100 грама кафява захар. Ще добавим олио и аромати, ванилия и портокал. Отделно сме пресяли брашно с бакпулвер и сода бикарбонат, които ще добавим към сместа. След това в тази купа имаме настъргани моркови, портокалова кора, орехи наситнени, тук имаме канела и индийско орехче.
Тази смес ще прибавим към другата и това са продуктите за блата. Ще направим един сироп от портокал и захар и крема ще бъде масло, ванилия, пудра захар и смес от крема сирене и маскарпоне. Да започваме. Първо ще счупим яйцата. Към яйцата добавяме захарта. По принцип тази рецепта може да се направи или само с бяла, или само с кафява. За мен е най-вкусно комбинация между бяла и кафява захар. Пускаме си миксера на средна степен, не на много висока, докато стане един пухкав бял крем. Първо на ниска. И така докато се разбият. Яйцата с захарта са готови. И сега започваме на тънка струйка да добавяме на много ниска степен на миксера олиото. Не го изсипваме изцяло. След като е поело олиото, сега добавяме ароматите. Първо слагам, това е масло от портокал. Тъй като имаме портокалова кора, маслото от портокал ще засили аромата в блатовете. И добавям есенция ванилия. То отново е масло от ванилия. 2 броя. И така, сложихме вече ароматите. И сега започваме да добавяме брашното с бак пулвера и хлябната сода на части, отново на ниска степен на миксера. След като го добавя на части, ще пусна миксера на средна към висока степен, за да може да усвои много хубаво брашното. Брашното вече ни е усвоено и искам да видите как трябва да бъде самата консистенция. Ето вижте как се точи. Ето това е консистенцията. Нито много гъсто, нито рядко. Това е перфектната консистенция. Така. Сега преминаваме към направата на морковите. Тук имаме моркови, както казах, портокал. Към тях поставяме орехите. И подправките. Хубаво ги разбъркваме. И ги разбъркваме много хубаво. Добавяме ги към яйчената смес. Отново на части. Но вече бъркаме с другата шпатула. Трябва да се усвоят навсякъде. Да бъде равномерно. Добавям и щипка сол, за да балансирам вкусовете.
Сместа вече ни е напълно готова и сега трябва да я разпределим между тези две форми. Те са с диаметър 20 см. По принцип можете да изпечете тази смес и в една обща форма, която да е 23-24 см. Аз предпочитам да е малко по-малка и по-висока самата торта. Разпределям равномерно, като съм ги намазнила, напръскала съм ги, имам спрей и съм облепила задължително с хартия за печене. Само спрея няма да ви е достатъчен. Така разпределени, леко ги раздрусваме, за да може да отиде навсякъде сместа и ги поставяме да се пекат в предварително загрята фурна на 160 градуса, без вентилатор, горно и долно печене в средата на фурната. Около 1 час. Някъде между 50 минути и 60 минути пробвайте с клечка в момента, в който от средата излезне суха, те са готови. След което трябва да ги оставиме да се охладят поне час и половина и тогава вече можем да сглобяваме тортата. Сега преминаваме към приготвянето на крема, който обичам да правя малко по-рано и да го оставя в хладилник малко да стегне преди да наредим тортата. Първо ползваме масло на стайна температура, което трябва да разбием на пухкав крем и към него след това да прибавим крема сирене и маскарпоне, които също трябва да са на стайна температура. В никакъв случай не трябва да бъдат от хладилник, защото маскарпонето може да се пресече. Но първо да направим маслото. Прибавяме маскарпонето и крема сиренето. И пак ги разбиваме. Сега е момента да прибавим ванилията към крема. Тя е много важна, защото придава много хубав аромат на самият крем. По принцип този крем можете да го направите само с крема сирене или само с маскарпоне. За мен само с маскарпоне той е много тежък. Само с крема сирене е малко по-солен. Баланса между двете е идеален. И започваме да добавяме и пудрата захар на части. Като добавяйки я, сега тук в момента при мен има 150 грама. Аз добавяйки я ще пробвам, защото много зависи от маскарпонето, което ползвате. Някои маскарпонета са по-сладки от други. Внимавайте с пудрата захар да не стане прекалено сладък крем. Кремът вече е готов и можем вече да го спрем. Кремът е изключително гладък, абсолютно кадифен. Това е един от любимите ми кремове за торти. Така както е, сега ще го направя в стреч фолио и ще го сложа в хладилника да стегне, да бъде още по-твърд, за да може да напълним тортата с него. Започваме да правим сироп. Вътре имаме кората на един портокал и сега ще прецедим 2 портокала, сока от 2 портокала. Задължително се прецежда, така че ако има останало от пулпата да не влиза вътре в самата тенджерка. Добавяме захарта и пускаме на средна степен на котлона да се вари. След като започне да къкри, значи пускам го горе-долу на 7, 6,5-7, слагам захарта и след като заври, трябва да поври между 5 и 6 минути. Прецеждаме го отново и го оставяме да изстине. Сиропа завря и сега ще намаля котлона на 5. И така 5-6 минутки. И го разбъркваме през цялото време.
Сиропът вече е готов и сега трябва да го пресипем, като спирам котлона и трябва да се прецеди. Идеята е да махнем вече и кората, да няма кора в сиропа. И така, готовият сироп трябва да се охлади напълно, за да можем да го ползваме за сиропиране на блатовете. И така, блатовете са готови, изпечени, изстинаха в рамките на час и половина и ги разрязах на 3, като запазих горните им части, ето тук вътре, и с тях ще украсим тортата. Да започваме да редим. Взимаме първия блат. И започваме да го сиропираме с сиропа, който направихме. Трябва да поеме хубаво, така че да стане сочна тортата. След като сиропирахме, ще сложим част от крема. Крема мислено го разделяме на 3. Той е стегнал доста, тъй като беше в хладилник. Правиме всеки един от пластовете догоре. След като тортата вече е наредена, трябва да я затегнем с ринг, за да може да стегне цяла нощ. Хубаво е поне 24 часа преди да я разрежете, за да може да стегне маслото в крема и да я държи твърда. От остатъците, от най-горния пласт, сега ще натруша отгоре и ще поставя орехи за украса и малко така блясък, златен. Това е коричката, тя е най-вкусна. И започвам да слагам орехчета. И финала с златно. Това е ядливо злато. И така, тортата трябва да влезе в хладилник, както казах, поне за 24 часа, за да стегне и да стане изключително вкусна. Като стане готова, ще я разрежем и ще я пробваме. Минаха 24 часа и тортата вече е напълно стегната. Уха е невероятно, нека да я разрежем. Ох, леле, как хубаво се реже! Разкошна! Уха е на портокал, на канела, на ванилия. Невероятна е. Да видим какво сме направили. Нека да я опитаме. Изглежда толкова сочна. Много е хубава. Да ви кажа, аз си падам по шоколадови торти, но тази ми става фаворит. Правя за 3 път. Безотказна рецепта. Пробвайте я. Даже децата ви може да ви помогнат да ви настържат морковите, да ви нарежат орехите. Страхотна е. Пробвайте я. Много е хубава. Историята на Мили ни показва нещо много простичко и много важно. Че успехът не идва само с талант, а с много усилия и много вяра в себе си. Показва ни как едно малко момиче с голяма мечта може да стигне до жената, която вдъхновява милиони. Жената, която върви стъпка по стъпка и гради своята кариера пред очите ни. Така че да виждаме нейното развитие. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за канала ми, натиснете камбанката, харесайте го и
Следващият път ще ви разкажа за един невероятен мъж, който съвсем скоро става на 63 години. Човекът с хилядите лица, човекът с многото фенове, прекрасният Джонатан Кристофър Деп II или просто Джони. Радвам се, че бяхте с мен. До следващия път!